Здравствуйте, снимам. Скайп звука от обаждането не спира. Добре, снимам в момента. Тук с нас е Калян да докта и правя сбогуване с картите, които ще бъдат премахнати от танки, за жалост. Да. То много чини, ама. Ой, едно FPS, супер. Супер. Искам епизода да част от него да го кръстиш. Е, защо? Еми, защото ми е чини по време на това. Аха, добре. Пс, зеро фипи е, зеро фипи. Окей. Добре, хора, явно. Въобще нищо няма да стане. Само да ви кажа, че Deck 9 ще бъде премахваната след map апдейта. Ой! Ой! Чиния с вода, кой иска да хапне чиния с вода? Не съм аз. Беше лифтвам от битката. Така. Не исках да правя една, защото нарочно. Да му е някой да влезе да го би, ама то пък с какъвто добър FPS ми върви. И така, следващата карта, която ще бъде премахната, е каньон. Една доста хубава, интересна карта, динамична, ама не толкова популярна. А? Има доста лесен... Да, да. Не правихме един, ама не знам дали съм го качил. Така, както виждате, ти нарочно ни я правят. Май не. Да. А? Здравейте всички, аз съм Котошо Кракен и да, този път записвам. Добре, имам проблеми с фраг, да знаете. И сега това е пак от същия епизод. Предполагам, ще ги слея. А, какъв изрод се джойна? Добре, нарочно не я правят, но да може някак влезе да го избивам. И така, втората карта, която ще бъде примахната от танки след map update. След map update. Хора обичат каньон, но хора не се разочаровайте. Пистите на каньон ще бъдат сложени на 2042. Което е хубаво. Аре? Абе, а защо не виждам? Опа! Чакай! Кос кога получи един кил? Какви са тези фантоми, хора? Какво е това? Окей, не знам какво става тук, това е едно от най-странните неща, които ми се случва. Защо съм на нула живот? Кой ме уби? Хакери! Хакери! 100% че това е хак, интернета ми върви с... много добра скорост и FPS-а ми е 8, което е нормално. Хакери! А, за... Аре, аз не виждам. Къде са тези? А! Аре! Много целя! Ау! Ау! Сега е! Боже мой! Да,
Здравейте, хора! Ето ме отново в Магадан с вау, 8 FPS. Да, странно. Принципът, ама да, точно тук съм сам. Добре, сега. Да, Магадан. Следната карта, която ще разгледаме. Следната. Тези, които са. Които ще бъдат изчезнали, т.е. в момента са застрашават. О, тук трябва да го правя, че е така, изглежда много грозно, като изведнъж полигоните свършват и квадрат. Много е тъпо така. Да, надявам се след графиката да изглежда по-добре, след новите графики. Опа, тук се върни. Някак се. Така. Ой, лагай. Лаг. О. Така, о, а, и един болгер. Оп, успя да го направя дори с 6. Така, някои хора казаха да не казвам. Казваме се с Богом, даваме почет на картите, които с повечето за дума. Deck 9, Dan, гледайте го, гледайте го, бригадира, не може се върти. Да, все едно хора. Важното е да отдадем почет на картите. Защото ги виждаме за последен път в тази игра. Жалост. Пак да си играете в танк тест, ако имате файна програма. Не знам там, ви откъде да се изтекнете. Ама, така. Ще кажем, с Бог виждаме. Добре, чао!